През последните години Хасково се превърна в притегателен център за автомобилизма с многобройни надпревари в спортния календар на града. Знаете ли обаче кога за първи път по улиците на Хасково е минал автомобил? Какви са били първите коли в града и кои са били техните собственици? Кога се е провело първото рали в Хасково? Вие сте с предаването «Мигове от времето», което в следващите минути ще ви върне в началото на миналия век. Първият автомобил е внесен в България от чехът Август Шедеви на Великден през 1896 година. Това е един относително примитивен като конструкция френски Дюдион Бутон с парен двигател, дървени колела и плътни бандажни гуми. По същото време Шедеви е притежавал железарска работилница в София. Неговият автомобил е експлоатиран само няколко пъти по улиците на София, но след една сериозна повреда е изоставен. През 1902 година Министерството на войната поръчва първият в България бензинов автомобил. Возилото е снабдено с едноцилиндров двигател от 8 конски сили, който също както автомобилът на Шедеви е изработен от компанията Дюдион Бутон. Следващата известна доставка на моторни коли у нас е извършена през 1904 година, когато шведът Рихард Фанда, администратор на Балканската банка в София, внася един германски автомобил – Maurer Union. През същата година царският дворец доставя за собствени нужди три пътнически автомобила Мерцедес с двигатели по 14 конски сили. Година по-късно дирекцията на пощите внася три едноцилиндрови леки автомобила Дюдион Бутон за събиране на писма и една еднотонна камионетка за превоз на колети. Шофьорите, които е трябвало да ги управляват, също са подготвени в първия специализиран курс, организиран от Министерството на войната. Негови ръководители са германският шофьор Густав де Беновер, поканен от Министерството, и французинът Етиен Гро, който пристига в България с пощенските автомобили. По същото време в страната ни са направени и едни от първите доставки на автомобили за частни лица. Така, например, през 1905 година Софийският хотел Империал внася пътнически автомобил Дюдион Бутон, който започва да превозва клиенти от хотела до гарата и обратно. В първите десетилетия на 20 век хасковци също не изостават от техническия напредък на света и на Европа. В Хасково се появяват първите автомобили. Няма да казваме, че първи вкарват и започват да се возят на автомобили индустриалците, местните тютюнотърговци, Стойчо Марчев, който е производител на Сусамов, Шарлан и други продукти. Те си вкарват коли не за да покажат лукс и за да покажат, че са богати хора, а за да могат по-бързо да стигат до местата, докъдето искат и да вършат своята търговска дейност. Знаете ли, че първият автомобил, който пристигнал в Хасково, бил собственост на чужденец, а возилото и собственикът му били за няколко часа в града? Годината е 1906-та. До тогава хасковци слушали и чели за необикновените възможности на колите, но не били виждали такова чудо наживо. Първите два автомобила пристигнали пред хотел Марица. Чужденци някакви от Англия пътували за Цариград и пътюм се отбили да похапнат в ресторанта на хотела. Много хасковци дошли да видят наживо автомобилите. Местните не си тръгвали, чакали пътниците да се нахранят, за да се порадват на движещата се атракция. Чужденците излезнали от ресторанта, запалили попура и се качили в колите. Тогава някакъв възрастен хасковец, който минавал за умна глава, възкликнал: «Бързината, с която се движат тия коли, не е като нашите коне. Порите, що запалиха сега, едва ли ще могат да изпушат до Цариград». Никой не му възразил, защото хората не знаели нито за колко време се изпушва една пура, нито колко е разстоянието до Цариград.
Години по-късно автомобилите изместват все по-осезаемо популярните по това време файтони по пътищата на Хасково. Шофьорският занаят става привилегирована професия в Хасково и по-интелигентните хасковци се насочват към изучаването на автомобила и към управление на автомобилите, което показва, че има вече в града достатъчно наброй автомобили. Едни спомени разказва стар хасковлия Трифон Динев, който ми говориш, че през 30-те години има комисия, която дава шофьорски книжки. Тоест нищо не е безотговорно, безконтролно и без документи. За да можеш да седнеш да шофираш кола и да притежаваш кола, е трябвало да имаш вероятно по това време и шофьорска книжка. Изпитът е бил доста интересен, защото тогава самите пътни знаци не са били толкова много на брой, както сега, но все пак е имало някакви правила, които е трябвало да се спазват и които е трябвало да се познават от хората, които стават шофьори. Създава се и съюз на шофьорите в България, а хасковските шофьори веднага се присъединяват към този съюз. През 1929 година, когато кризата затиска света и Европа, българските шофьори също усещат тази криза, защото те вече упражняват тази професия като транспорт на различни видове стоки, транспорт на хора и така нататък. През 1929 година голямата стопанска криза се отразява и върху шофьорският занаят като професия. Намаля транспортирането на материали, на стоки, намаля транспортирането на хора, затова и шофьорите обединени в свой съюз провеждат в Хасково през пролета на 1930 година един конгрес. Стичат се повече от 300 души шофьори, участници в това сдружение, които разискват по въпроса какво да се направи, за да се спаси тази професия от кризата, за да излезнат шофьорите от тази криза успешно. Разбира се, този конгрес е и така един празник на шофьорския дух в града и затова с много желание хасковската общественост, която е ангажирана с тази професия, подготвя посрещането на конгреса. Най-напред се издига една арка на края на улица Раковска, където ще минат участниците в конференцията и те са отседнали в хотел България. Те поднасят венци на паметника на незнайния воин. Има даже тържествен парад. Участват кмета, участва директора на гимназията, директори на банки, участват всички първи хора на града. Вечерта кмета дава, разбира се, и тържествена вечеря в чест на тази организация. Това показва колко силен по това време е духът на хората, упражняващи тази професия. Това са едни от най-интелигентните хора, за което можем да съдим и от снимките, които съхраняваме в нашия музей. На тези снимки можем да видим не само първата кола, вкарана в града от индустриалеца Стойчо Марчев, но можем да видим и коли по-късно в града, които се използвали не само за търговия, не само за делови отношения, но и за удоволствие, за шофиране, защото шофирането по това време, както и сега, е едно удоволствие за хората. Мащабното събитие било празник за хасковци, то е широко отразено по това време в местният печат. Регионална библиотека Христо Смирненски притежава 4 публикации, в които е отразен четвъртият конгрес на автомобилисти и шофьорите в България. Две от тях са в най-престижния за времето си национален ежедневник вестник Мир. Третата е в Хасковска поща, местен вестник, и четвъртата е в Родопско дело, кърджалийско издание. Интерес представлява и книгата, която притежава библиотеката на Златко Апостолов, която се нарича «Живот на колела». От нея става ясно, че Хасковското дружество на автомобилистите и шофьорите е трето по ред в страната, след Софийското и Пловдивското. Интересен момент в книгата на Златко Апостолов е фактът, че Хасковският конгрес взема решение да се създаде кооперация Автоклуб, която да предпазва шофьорите от грабителите на горивни и смазочни материали. Върхът на тържеството на автомобилистите в Хасково, това е състезание с автомобили. Всички, които са дошли с своите автомобили, са направили едно импровизирано състезание, каквито тогава често са правили по пътищата на България. Разбира се, не с тези скорости, с които говорим и мислиме днес,
но все пак са били скорости високи за своето време. В това състезание победител излиза хасковски шофьор като уважение към домакина град Хасково. Как се е развило Хасково през миналия век, ще научите и в следващото предаване. Ще ви разкажем още за знакови събития и личности от региона. Вие бяхте с предаването на телевизия Хасково «Мигове от времето».